Здравей! Предполагам, като един човек, който тренира, си абсолютно наясно с това, че преди всяка една тренировка трябва да загреем. Всъщност загрявката е вид подготовка на тялото за физическото натоварване, което му предстои. Но всъщност колко от нас отделят внимание на разтягането след всяка тренировка? Защо е важно разтягането? Важно е, защото в процеса на тренировката всъщност нашия мускул се стяга, се сковава, получават се едни микроразкъсвания и след това този скован мускул, той трябва отново да бъде отпуснат, да бъде разтегнат. Т.е. трябва чрез разтягането всъщност ние помагаме на нашето тяло да си изпълни своите възстановителни процеси. Подобрява се кръвообращението, като по този начин се увеличава притока на кислород и на хранителни вещества към мускула, което подобрява отново възстановителния процес. Предотвратяват се последващи мускулни трески. По-бързо се обработва тази млечна киселина много често, която е отпадъчен продукт по време в процеса на тренировка и всъщност най-често тя е причината за усещането за мускулна треска след това. Също така, ако правим разтягане след тренировка, предотвратяваме риск от последващи травми. Също така подобряваме естествено гъвкавостта на своето тяло и намаляваме стреса и напрежението, което усещаме в тялото си, защото, пак казвам, нашето тяло е сковано. И всъщност аз в момента използвам този момент, връщам се от тренировка и всъщност сега с вас и аз ще разтегна. Като ще се постарая да наблегна на основни разтегателни техники. Много от тях всъщност ще изхождат от това как се усещам в момента. Всъщност това е много важно в процеса на разтягане. Човек да усеща тялото си, да наблюдава тялото си, къде има нужда от повече разтягане, къде усеща повече напрежение и съответно да се фокусира там. Тъй като всяка една тренировка е различна, зависи какъв спорт практикуваш. Има спортове, които в една тренировка натоварват само определена мускулна група, не цялото тяло. В моя случай танците, всъщност ние натоварваме абсолютно цялото тяло, всяка част на нашето тяло. Затова аз смятам да започна първо с врата. Първо започваме, като протягаме първо шията назад. И с издишване сваляме главата надолу, допираме брадичка до гърди, ако можем. И тук може с двете ръце, кръстосваме пръсти, поставяме ги над главата. И ако имаме нужда, можем допълнително леко да притиснем надолу и допълнително да разтегнем. Като правим тези разтягания, не трябва да усещаме болка, е едно отпускане. Може леко да завъртим наляво и надясно и отпускаме. Следващото разтягане ще го направим, като завъртим първо главата на едната страна, след това леко я наведем надолу и с дясната ръка хващаме за глава и отново леко притискаме главата надолу. Не трябва да усещаме болка, трябва да усещаме едно разтягане тук. И го правим също на другата посока. Първо завъртаме главата настрани, след това леко я навеждаме надолу и със съответната ръка леко притискаме надолу. Отново трябва да се усеща разтягане тук. И отпускаме. Сега малко за рамената. Протягаме ръката напред. Приклещваме с другата през лакът и притискаме настрани. И издърпваме. Значи тук се усеща едно разтягане, което стига чак назад до плешката. Като тук може да завъртим максимално назад. Може също така и леко нагоре-надолу да подвижим ръката, за да усетим къде се разтяга най-добре и откъде имаме нужда от разтягане в момента. Правим това с едната ръка. С
Същата ръка я протягаме нагоре, свиваме я през лакът зад гърба, зад главата. И с противоположната ръка, като я хванем за лактя, придърпваме лакътя навътре съвсем леко и се стараем главата да бъде изправена, да не я навеждаме. И като за финал можем също така, който има възможност и е достатъчно разтегнат, може също така горната ръка да си остане свита отгоре през лаката, долната да мине от долната страна зад гърба и да ги хванем една друга, като дясната дърпа. Тази, която е нагоре, дърпа. И сега ще разтегнем лявата ръка. Придърпваме лявата ръка напред. Заклещаме с десен лакът. Придърпваме настрани. Приближаваме максимално към нашето тяло. Дърпаме максимално назад. Правим това движение по този такъв начин, че да усещаме наистина едно разтягане в рамото и даже чак към плешката. Пак казвам, модифицираме според усещанията. След това повдигаме нагоре, свиваме през лакът отзад, зад глава. И с противоположната ръка хващаме за лакътя и придърпваме. Главата се стараем да остане изправена. И пак, който има възможност, дясната я промушва отдолу. Хващаме двете ръце и тази, която сочи нагоре, случая лявата, придърпва дясната. Пускаме. Следващото, което може да направим е, може би първо ще скръстосам краката. Ще е по-удобно да съм по-близо до постелката. От тук слагаме дланите на колената и изгърбваме назад и опъваме мускулите на гърба. Разтягаме ги. Главата гледа надолу. И сега изпутваме гърди напред. Глава гледа нагоре. Рамената са широко настрани, отворени. Разтягаме гърди. И може отново назад. И отново напред. Максимално отваряме. След което кръстосваме ръцете отзад зад гърба и дърпим ръцете назад. По този начин. Така че максимално отново да отворим гръдния кош и да разтегнем гърди. Сега кръстосваме ръцете напред. Дърпим ръцете напред, гърба назад. Главата надолу. Тук разтягаме повече горната част на гърба. Може пак да сменим. Дърпим назад, гърди напред. И сега ръце напред, гърба назад. И изправяме. След което ще направим едно усукване. Усукването също е изключително важно всъщност за функцията на гръбначния стълб, за поддръжката му. И така, както сме застанали кръстосани, вдигаме ръце нагоре, вдишваме и с издишване се завъртаме наляво, като лявата ръка отива зад гърба, а дясната ръка я слагаме на ляво коляно. Гледаме назад, колкото ни е възможно, без да усещаме болка. Връщаме начална позиция, вдишваме и с издишване завъртаме надясно, дясна ръка зад гърба, а лява ръка над дясно коляно. И гледаме назад и усукваме колкото ни е възможно, без да усещаме болка. И връщаме. Сега малко странични разтягания да направим. За целта поставяме ляв лакът на постелката. Двунта и лакътя са на постелката.
и протягаме дясна ръка над глава по диагонал, като издължаваме. Ръката не е отпусната, тя е опъната и се едно, че някой ни е хванал за ръката и ни дърпа. Правим също на другата страна. Дясна длан, десен лакът на постелката и протягаме лява ръка по диагонал нагоре и дърпаме и разтягаме. И още веднъж разтягаме на едната страна. Като правим тези разтягания, се разтараем таза ни да не се отлепи от постелката. Другата страна. Стараем се двете тазобедрени стави да си останат на постелката. Нали, да не се накланяме. Не е това идеята. Трябва да усещаме разтягане и освобождаваме. Ако не усещаме разтягане, значи трябва нещо да модифицираме. Може би сме повдигнали леко едната тазобедрена става, може би не дърпаме и сме си отпуснали ръката. Трябва да усещаме разтягане. Ако усещаме разтягане, нещо не правим прекалено, не е лесно. Следващото, което може да направим, е за долната част на гърба. Дишаме нагоре и издишвайки слизаме надолу. Допираме челото на пода и протягаме ръце напред. Отново правим едно издължаване на гръбнака. Може да се потегнем надясно. И след това наляво. Център. Бавно и постепенно с помощта на дланите се изправяме. Сега как сме застанали седнали, допираме двете стъпала едно до друго. Хващаме с длани стъпалата. Разтваряме колената колкото ни е възможно настрани. Вдишваме и с издишване слизаме с гърди напред-надолу с изправен гръб и държим. Може с лактя всъщност допълнително да бутнем краката надолу. Тук разтягаме интензивно вътрешната част на бедрата. Таза отваряме и отпускаме. Продължаваме с краката. Сядаме на постелката с спънати крака напред. Стъпалата сочат към тавана. И от тук вдигаме ръце над глава, изпънати и издължени. Вдишваме и с издишане навеждаме тялото напред. Тук е идеята гърдите да слязат напред, колкото ни е възможно. И когато стигнем своя максимум, може да протегнем ръце към нашите стъпала и да хванем стъпалата ни където ни е възможно. Като при това разтягане е хубаво да не си повдигаме колената. Колената да останат допрени до постелката и гърба да не се изгърбваме, а да остане изправен. Тогава се усеща максимално разтягане, когато спазваме правилна стойка и не вредим на тялото си по този начин. Сега ще направим още едно усукване. Поставяме дясното стъпало от външната страна на ляво коляно. Протягаме дясна ръка зад гърба, а ляв лакът го поставяме от външната страна на дясно коляно. И усукваме тялото, колкото ни е възможно. Изваждаме гърдите навън и поглеждаме назад. Освобождаваме позицията и правим също на другата страна. Дясното стъпало отива от външната страна на
Лявото стъпало отива от външната страна на дясно коляно, лявата ръка отива зад гърба, десния лакът отива от външната страна на лявото коляно, изваждаме торса колкото ни е възможно, извъртаме и поглеждаме назад. Гърбът трябва да бъде изправен. Не се изгърбваме. Изправен. Всъщност правилната стойка е изключително важна за нашето тяло. Аз лично имам нужда от малко повече оставане в тази поза. Всеки задържа в позата колкото му е комфортно, колкото има нужда. Ако усеща, че има все още напрежение, може да задържи позата. И отпускаме. Следващото, което можем да направим. Така. Да. Тук има няколко варианта. Ще направя в седнало положение. Варианти за разтягане. Така. Дясното стъпало го оставяме над. Го поставяме над ляво бедро. И притискаме съвсем леко надолу. Правим кръгови движения през ставата в едната и в другата посока. След което взимаме това стъпало, слагаме го в левия лакът, вдигаме колкото ни е възможно и поклащаме леко и разтягаме. Значи тук има варианти, кръка може да е по-близо до тялото, може да е по-далеч от тялото, може да е по-нагоре, по-надолу, който както го усеща. Но трябва да се усеща разтягане. И като се прави това разтягане, също така е изключително важно гърба да остане изправен, да не го изгърбваме, за да не си вредим на кръста. Така. След което издърпваме кръка напред и държим. Гледаме, стараем се крака да бъде изправен през коляно и го придърпваме към тялото колкото ни е възможно. Хубаво е да сме в контрашпиц. Пръстите да сочат към нашето тяло. Тук разтягаме задна част на бедро и прасец. Интензивно разтягане. Може да се раздвижим и глезена. И всъщност тук в изправена позиция ще е хубаво да се разтегнем после пръстите, което ще го направя накрая. Сега да направим също и с левия крак. Първо поставяме лявото стъпало над дясно бедро и съвсем леко притискаме. Колкото му е възможно, колкото се чувства комфортно. Просто трябва да се разтягаме и да се раздвижим. Цялото това движение позволява на тялото по-бързо да се възстанови. Леки кръгови движения. И като цяло е абсолютно нормално едната страна да е по-развита от другата страна на тялото, лявата и дясната страна. С десния крак да можеш нещо, което с левия не може да го правиш толкова добре или обратното. Това е абсолютно нормално за човешкото тяло. Така. Следващото е изпълваме ляв крак напред. Хващаме го където ни е възможно. Старам се той да е изправен, да не го свиваме през коляно и придърпваме към тялото колкото ни е възможно, без да се изгърбваме. През цялото време гърба стои изправен. Пръстите се стараем да са в контрашпиц. И всъщност колкото повече гледат към нас, толкова повече усещаме разтягане от тази част на крака. Прасец и външна част на задна част на бедро. Трябва да усещаме това разтягане. Разтягането причинява съвсем лек дискомфорт, но в същото време и се усеща едно отпускане. Като разтегнем, просто усещаме едно освобождаване на напрежение. Затова е изключително приятно всъщност. Добре.
Може да раздвижим глезена. И всъщност нещо, което искам да покажа за краката специално, е хубаво да се прави изправен. Значи за външна част на бедро това е изключително полезно. Така. След което може да изпълним кръка напред. Противоположният крак е свит. Този е издължен в контрашпиц. Навеждаме се с правен гръб и разтягаме отново. След което разтягаме и пръстите. Особено ако танцуваме, е много полезно и изключително важно да разтегнем накрая пръстите и стъпалата. Защото те са изключително отварени по време на тренировка. Правим същото с другия крак. През коляно свиваме назад. Ако можем стъпалото да допира до пето, с ръцете може да си помагаме да придърпваме крака още към нашето тяло, колкото ни е възможно. Колкото по-назад всъщност се сбутваме този крак, толкова повече разтягаме. Който колкото може, без да усеща болка, просто трябва да усещаме разтягането и освобождаването на напрежение от мускула. Повтаряме го също с другия крак. Изпъваме единия крак, другия противоположния е свит. Навеждаме се с правен гръб и разтягаме. И отново пръстчета трябва да си ги разтегнем. Глезено пръстите. И така, общо взето за финал. Нещо, което правя вече преди лягане и го правя най-често на легло, което е изключително полезно като цяло, не само за разтягане след тренировка, ами като цяло в края на деня. А именно, това е да си вдигна краката на стената. Заставам максимално близо до стената и си вдигам краката на стената. Обичам първо да си постоя. Ако искам си вдигам краката нагоре просто. Допълнително може да разтегна. Помпя с пръсти, тъй като пръстите всъщност са нашето второ сърце. И ако всъщност нашето сърце изтласква кръвта по границите на нашето тяло, пръстите всъщност помагат кръвта от най-далечната точка, от нашите стъпала, всъщност да се върне обратно. Затова и всъщност самото ходене е изключително полезно. И също така, когато дълго време си стоял седнал, се получава един отток и отново да си дигнем краката в края на деня е изключително полезно. Също така, можем тук да разтворим крака за допълнително разтягане, което както го усеща. И колкото го усеща, както се чувства комфортно. Като цяло, самото разтваряне освобождава изключително много напрежение. И прибираме краката. И както сме легнали, всъщност има една много приятна поза, която се нарича щастливо бебе, която представлява краката, както са ни опънати, ги свиваме през коляно и избутваме двата крака от двете страни на тялото. Ръцете минават между двата крака и хващаме глезените както ни е възможно. Колената се стремят да достигнат пода. Гръдният кош е между краката. И това е поза щастливо бебе, което наистина едно, че разтяга, ами наистина освобождава натрупалото напрежение в цялото тяло. И в тази поза се поклащаме наляво надясно. След това може също така, както сме на постелката,
или на леглото с пънати крака. Може да свием тези краката през колена, да допрем стъпалата едно към друго, да разтворим краката, максимален разкрач, колкото ни е удобно, и да протегнем ръце напред. Това отново е изключително релаксираща поза. И поза, която също така много добре подготвя за сън. Правейки всички тези разтягания и пози, всъщност е хубаво да им се наслаждаваме. Да усещаме това отпускане, това освобождаване, напрежение, разтягане. Това блаженство и удоволствие в тялото. Прибираме краката, свиваме ги през колена, стъпалата са на постелката. Дланите отиват отстрани от двете страни на тялото. Краката са с по-широк разкрач от този на раменете. И сега започваме, като двата крака, двете колена, всъщност ги спускаме на едната страна и обръщаме главата на противоположната страна. Това е отново едно усукване и разтягане. Дигаме краката горе и ги спускаме на другата страна и главата завъртаме на противоположната страна. И по принцип това е абсолютно достатъчно, но както казах, това си е и моя практика. И аз съответно обичам да завърша с една по-така сложна поза, която между другото е много добре да се прави всъщност вечер, не толкова сутрин, защото вечер тялото е по-отпуснато и по-предразположено към разтягания и по-сложни движения на тялото. Сутрин е по-сковано от дългите часове сън и статична поза. Но през деня сме се раздвижили, правили сме разни неща и сме събудили нашето тяло, така че вечер е абсолютно сме по-гъвкави и по-готови за по-сложни движения. Сега това нещо, което аз правя е поза свещ, след което придъхвам краката си над глава. Позата свещ, както сме застанали по този начин. От тук се повдигаме и веднага се подкрепяме с длани под таза. Или може първо да си дигнем краката и след това да си повдигнем и тази, да се подкрепим с дланите. Повдигане става с помощта на коремните мускули. Изтласкваме се, подкрепяме се с длани и издължаваме краката нагоре. След което свивам краката през колена, поставям колената на глава, отпускам дланите надолу и след това разтягам краката да отидат над главата. Като тук пръстите могат да бъдат опрени на пода, на който както му е комфортно. Нали, в контрашпиц или в шпиц. В това движение, в тази поза, не е хубаво да си въртим главата наляво или надясно. Главата не мърда. След което, който може, си поставя колената отстрани на главата до ушите. След което се връщам в позицията на изпълнените ръка над глава. Хващаме се с длани над таза и се изтласкваме през стъпала нагоре и постепенно спускаме на тялото надолу, прешлен по прешлен, като краката слизат последни на постелката.
Сега, след като сме направили това разтягане, което е супер интензивно и много полезно, е хубаво да направим една контрапоза на поза свещ. Като за целта стъпваме с стъпала на постелката, свечи колене, повдигаме таза, слагаме си двете длани под дупето, придърпваме лактите под тялото хубаво, пускаме краката напред и от тук с помощта на лактите повдигаме торса нагоре и главата спускаме надолу. Ето така. Поза риба. Която не само е контрапоза на поза свещ, но и отново отваряме гръдния кош и разтягаме и врата и гърдите. Вдигаме главата и спускаме тялото надолу и освобождаваме дланите. След като сме разтегнали, хубаво малко да постанем статични, отпуснати и да усетим нашето тяло. И ако някъде още усещаме напрежение, може и там също така да се фокусираме, да повторим нещо. И така. Общо, това са едни примерни движения, разтягания, които може да направи всеки след тренировката си. Като, пак казвам, може да са фокусирани в определена зона, ако усещаме някъде напрежение конкретно, задължително трябва да разтегнем, да задържим повече там, защото явно там има нужда да сме пренатоварили. Но дори да не усещаме болка, е хубаво просто да се разтегнем леко. Тоест, може да не задържаме толкова много в самото разтягане, но просто да има някакво разтягане, защото то помага. Всичко това нещо го правим с идеята да запазим нашето тяло в добра форма, добър тонус, добро състояние. Знаете, всъщност, че е нашето тяло, нашия храм и от живота и състоянието на нашето тяло зависи и ние колко време ще съществуваме. Затова е изключително полезно да, както го загряваме преди тренировка и го подготвяме, то така да обърнем внимание на разтягането след тренировка, на това отпускане, което помага всъщност на възстановителните процеси на нашето тяло и пак казвам, то предотвратява последващи евентуални травми. Като цяло прави самото ни тяло по-гъвкаво и също така и по-готово за следващото натоварване. Тоест, правейки това за нашето тяло след това ще ни благодари. И изключително много се надявам, в смисъл повече хора да включат и разтягането в своята практика. Пак казвам, това не е нещо, което трябва да се отдели специално място, в смисъл не е задължително да след тренировка да останеш в залата, за да разтегнеш. Това е нещо, което може да се прибереш вкъщи, къпеш се и да се разтегнеш след това. Даже всъщност е перфектно след тренировка един горещ, хубав топъл душ, което също много отпуска създаването си напрежение в мускулите и в тялото и допълнително да разтегнем. Това направо вече се размазваш. Да, и всъщност, както казах, някои от нещата могат да се правят на легло, много от нещата също могат да се правят на легло, много от нещата, които аз правя, ги правя примерно в движение. Например, ако се разхождам кучето, трябва да се прибера от тренировка и съответно първата ми работа ми е да се разходя кучето и докато се разхождам кучето, просто се разтягам, правя неща, които мога в движение да правя. И така, в смисъл не е толкова сложно, просто трябва малко да действаме по-осъзнато и да разбираме, че нашето тяло има нужда от нашата съзнателна помощ, то по-добре да си върши работата. И така, надявам се да съм била полезна и да си правите разтяганията редовно. Чао, чао от мен!